Аз ли съм единствен с тази таратайка? Nope. Оле, някакъв е скъстъм, аз ако знаех, ще ги изключа къстъмите. Ужас, аз ще ме скъсат хора. Само аз съм без къстъм. Крадеца го гледам на първо място веднага за скъстъмката. Ма няма да му се дам. Шири врат, няма да се дам. Това си скъстъм не ти дава първото място автоматично. Ох, също май ще ти го даде. Като гледам как набираш врат. Ей! Фак, ела ти катастрофата. Ужас, половината се изтресохме като картофи. Елето, колата не мога да изкача. Колата два ми скача. Исках да падне върху мен, обаче набрах твърде бързо. Оле! Ужас! Не, брат! Не! Абе, пич, ти почти ме изфърли. О, мале! Трето място. Абе, да те фака ми! Пича, къде си? Караш ме да заобикалям. Ще ме бутнеш иначе. Леле, брат! Сорка. Оле, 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 ужас. Направихме пълна катастрофа с тебе. Бабай! Айде, първата обиколка. Това е късно състезание, супер. Еми, втората позиция мисля, че ми е в кърпа вързана. Стига да не направя някаква простотия до края. Оф, тия аларми тука... Ей, тука преди се обърнах като пълен тюфлек. Абе, тука по средата май мога да мина. Не знам. Картоф за теб, картоф и за теб, мен. Йоло! Прас! Не се праста толкова жестоко, бе. А, сега ще мина по средата, не ме интересува. Няма да заобикарам като преди. Преди заради един пич заобикарах отстрани. Ама сега си праскам по средата. Йоло! Айде, крадеца финишира. Сега е мой ред. Айде бе, кола. Дай сега. And finish up, bitches. Започнахме без да знам. И сега съм с някаква таратай, където даже не и къстам. Да се надявам и че и другите пичове са така. Защото ако са с къстам, ки става лошо. Дай му! 18 чекпоинта, 2 обиколки. Този пич се опита да ме бутне. Поне е модерна. О, завой. Не, брат, не! Не, бе! Не, бе! Идиот! Те факам и ретардъра, те факам! Ела ми тука, бе! Ела ми тука, бе, лешпер малък! Умри! Така става като се бава сме. Ей, и фак, дървото. Ей, само че спиди си май си подписа първото място. Защото ние с топ пич се факаме 10 години и сега изоставам адски много. Има време все пак. Не, спирачка! Добре, бе.
Момент. Jesus. Скри се, бе! Скри се най-накрая. New personal best. Ей, тука стана преди катастрофата на века. Загледах се и... Добре, монстъре! Нямаш грижи. Без латиница. Прати го в Дискорд. Добре, ще вида. Надявам се разследи историята там. Да му и аз да го видя. Аре бе, first person! Йоло! Ще има ли друга игра? Може би не. Леле... О, воу, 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 воу! Бързо! Отстрани направо, която я изчукахме здравата. И то пичовата се завъртят тука. Еми, второ място! Вот такова!